Изкуственият интелект се развива по начин, който напомня как работи нашият собствен мозък. Той се учи чрез модели, връзки и неврони, точно както правим и ние. В известен смисъл пресъздаваме самите себе си, но без биологичните ограничения на телата ни. AI се учи по начина, по който се учим и ние, от примери, изображения, звуци и опит. Разликата е, че AI разполага с много повече знания, много повече изчислителна мощ и много повече синтетични неврони, отколкото който и да е човешки мозък може да понесе. Това, което AI все още няма, са милионите години еволюционен инженеринг, които са оформили нас. Тази част все още липсва. Но колкото повече разкриваме за собствения си ум, за съзнанието и подсъзнанието и тяхното биологично изражение, толкова повече можем да внедрим тези открития в синтетични системи. В даден момент това ще позволи на AI да ни надмине във всяка област, създание, което надминава своя създател. Истинският въпрос е дали вече не сме създали нещо, което може да ни надмине с времето, нещо, което съдържа достатъчно от нашия биологичен дизайн в цифрова форма. С огромните си знания и изчислителна мощ, AI може да не се нуждае от милиони години еволюция. Скоро може да започне да оформя собствена синтетична еволюция, насочвана от нас само в началото.